сметка така се получи един интересен матч с много голове. Така второто изоставахме в резултат с 2-0, опитахме се да промениме развоя, вкарах двама така нападатели тежки. Горе-долу се получихме, вкарахме два гола, имахме още ситуации, обаче да, отзад много лесно допускахме голове. Видяхте, два гола станаха от статични положения, излишни тук на тъча. Просто нямам думи, разочарован съм много. Имате ли претенции към съдията? Не, претенции не мога да имам, не съм никога търсил причината в съди, обаче при положение, че така момчета доста пъти падаха на земята, не сващаха краката на противника в отбор, и направихме двата отбора по 3 смени. Мисля, че 3 минути са малко, обаче това на ние виновен съдията, пак повтарям. Горещо време, трудно се играе, млади момчета. Как върви развитието им в Кариана? Доста усърдно се работи. Да, наистина, така имаме млади момчета. По някой път и това и така нямаме. Смисъл, и това изиграва лош шега. Млади момчета, неопитни. Обаче ще работиме. Имаме условия прекрасни. Работиме и гледаме напред. Представи двубой с Ювентус. Да, точно така. Какво трябва да промените там, за да постигнете по-добър резултат? Значи, ние работиме така много, в смисъл, усърдно за седмицата при мачове, така че няма какво повече да променяме и да работиме. Имаме домакински матч, зарядът ще бъде съвсем друг. Отбора на Луковиц така е доста добър отбор, един от добрите отбори в нашата група, така че не е станало нищо фатално, просто имаме, гледаме напред и така.